Здравейте, приятели! Жътвата вече приключва на много места. Сега се мисли за семената от рапица и житни. Предложенията на Синджента в рапица научаваме от интервюто на Явор Бакърджиев от OptiTech Expo в село Сенокос. И още в предаването днес. Нови хибриди домати от Синджента. Репортаж от Летница. Открит ден на Кортева Агрисайенс в Караисен. Тима Кагор представи портфолиото си за кампанията в Правец. Проман. Хербицидът на Белхим Crop Protection се справи отлично с плевелите. Интервю от Ихтиманско. Сумит Агро. Технологии житни от открит ден в Иваново, община Харманли. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. OptiTech Expo в сърцето на Добруджа, село Сенокос. Внушителна демоплатформа, посетена този ден от над 300 фермери от Североизточна България. Интересът към всички култури беше голям и напълно оправдан. Добружанци са опитни земеделци и знаят, че тук ще намерят работещи решения за всякакви природни предизвикателства на полето. Рапицата не е загубила мястото си на култура, която си заслужава да бъде отглеждана, и затова посетителите обърнаха специално внимание на това как изглеждат познатите хибриди, както и новото попълнение в листата на Синджента, което излиза на пазара у нас от тази година. Как точно са отгледани тези прекрасни посеви, като се започне от грижите през есента? Сега научаваме от Явор Бакърджиев. Днес посетителите успяха да видят хибридите от генетиката на Синджента. Перфектно развитите рапици, които са зад мен, така заявяват и ние високи резултати в тази трудна година, особено в района на Североизточна България. Булстар, който е топ хибрида на Синджента, се представя изключително добре на това поле. Той ще бъде достъпен на българския пазари през 2019 година. Като хибриди от високодобивната генетика на Синджента ще бъдат налични още Везувио, който е добре познат хибрид от рапичната генетика на Синджента. Отново Харнес, който набира все по-голяма популярност, и искам да обърна внимание на хибрида Флориан. Флориан ще бъде за първа година на пазара. Този хибрид така влиза в портфолиото на Синджента поради ред причини. Но най-важните от които са високите резултати, които имаме от него не само в България, но и в района на Балканския полуостров. Не само високите резултати, но и устойчивостта на хибрида на разпукване на шушулките добавят хибрида в портфолиото на Синджента. Сезон 2019-2020 производителите, които заложат на генетиката на Синджента, могат да разчитат на едни високодобивни хибриди, от които ще поженат отлични резултати. Но Синджента, както знаете, не е само генетика, имаме и растителнозащитни програми. На полето в Сенокос бяха представени растителнозащитната програма в конвенционална рапица на Синджента, а именно запечатването с почвен хербицид на Синджента Теридокс, който е оставил чисти от плевели полетата и е позволил на рапицата това перфектно развитие. След това на есен е третирана рапицата с фунгицида и растежен регулатор Топрекс. Топрекс е помогнал на рапицата да презимува успешно. След това на пролет отново имаме приложение на Топрекс, който пък от своя страна е спомогнал за така разклоняването на рапочното растение и за уеднаквяване на цъфтежа. Съответно, зрението на рапичните растения ще бъде синхронизирано и оттам жътвата ще бъде и по-лесна, и по-малко от рапицата ще бъде похабена от недостатъчно добро прибиране. На това поле е приложен и бълорицида на Синджента Зетрола. Както много добре се вижда, няма никакви житни плевели. Полето е изключително чисто. Като част от растителнозащитната програма е и фунгицида на Синджента Амистар Голд, който е приложен тук. Така сами може да видите изключително чистите от болести растения.
Това е благодарение именно на фунгицида на Syngenta Amistar Gold, който освен защитата от болести дава един допълнителен физиологичен ефект и това спомага за по-високи добиви в крайна сметка. Що се отнася до инсектицидната програма на Syngenta, наесен тук е приложен добре познатия на земеделските производители каратезион, който е опазил растенията наесен, а на пролет, пред цъфтежно и в цъфтеж е използван новия инсектицид на Syngenta Evur. Evur влезе в портфолиот на Syngenta именно заради момента си на приложение. Този инсектицид има разрешително за пръскане в цъфтеж. Искам да обърна внимание на това, че трябва да се съблюдава и спазва закон за пчеларство. Но с този инсектицид се извежда изключително успешно борбата с рапичния цветояд, който в тази фаза на развитието на рапицата е изключително голям проблем. През сезон 2018-2019 година Syngenta излезе с изключително изгодно предложение – програмата застраховка в рапица. Тази застраховка даде възможност на земеделските производители при непоникване на рапицата да бъдат компенсирани с слънчогледов хибрид. А за тези, които бяха използвали почвения хербицид на Syngenta Teridox, ние ги компенсирахме с почвен хербицид за слънчогледа Gardoprim плюс Gold. Очаквайте през есенната кампания 2019-2020 изключително атрактивното предложение на Syngenta в рапица. Syngenta България ще предложи още тази есен на зеленчукопроизводителите у нас новия розов домат Манекро. В оранжерията на Сергей Юлианов в град Летница този хибрид се представи отлично. Манекро има ценни качества, които го правят много интересен за производителите на оранжерийни домати, както и за търговците и потребителите. Здравейте, намираме се в оранжерията в Летница. При колегата Сергей Юлианов изпитваме няколко нови хибрида. Един от тях е нашия нов хибрид розов домат, който ще се казва Манекро. И вече имаме потвърждение за стартиране на продажбите. Това, което се наблюдава е, че има отлично представяне с много мощно изразен растеж при култивиране на почва. Естествено, при хидропонно отглеждане, където лостовите за въздействие са много повече, дава много по-добри и по-високи резултати като добиви, но вкусовите качества, когато се отглежда на почва, са много по-качествени. Това, което може да се характеризира, буен вегетативен растеж, запазва едрената на плодовете и отличен завръз при топло време и в височина на растението. Нещо много важно, което може да се отбележи, което също производителите го характеризираха, е, че домата не се напуква при високи температури и също така не издребнява в височина. Разбира се, масовата практика в България е да се отглеждат домати на височина до 7-8 китки. Друга важна характеристика, която се забелязва в опитното поле, е липсата на калциев дефицит при хибридът Манекро. За Манекро мога да кажа, че е перфектен сорт с страхотни качества. Много добре се развива като растение, като плодове и е хубав сорт, който има сериозно бъдеще в България и със сериозни добиви ще бъде като домат и качество. Другият любимец на Сергей Юлианов е новият хибрид Dumas F1. Също иновация от Syngenta. Изглежда различно от обикновените домати, но е много вкусен, дори без да е напълно озрял. За Dumas-ка може да кажа следното, много хубав нов хибрид с стария селски вкус, който може да опитате. Добре се посреща на пазара. В началото всеки е свикнал на стандартните сортове, които се отглеждат в България, понеже е слабо накъдрен, но като го опитат и се убеждават, че има отлични вкусови качества и характеристики на домата. Откритият ден на Corteva Agri Science в землището на село Карайсен събра фермери от региона,
които се интересуват от ефективните технологии в царевица и слънчоглед по отношение на растителната защита и селекцията. На това опитно поле, изведено съвместно с професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Църковски, град Павликени, акцентът беше борбата с плевелите в царевица. Гостите на събитието видяха ефекта от приложението на 5 хербицидни комбинации, 2 за смесен тип за плевеляване и 3 с опция за разделно приложение при контрола на житни и широколистни плевели. Един от препаратите, които Кортела така успешно налага от няколко години на пазара при културата царевица, е именно Principal Plus, продукт за смесен тип за плевеляване, с изключително широк спектър от плевели, които той умее да контролира. Освен това, Principal Plus се характеризира и с изключителна висока селективност спрямо културата. На полето зад мен бе приложен в стандартна доза от 44 грама с 0,1% разтвор на тренд, като фенофаза на културата 5-6 лис, като за плевеляване имахме от широколистния спектър основно бяла куча лобода, черно куче грозде, паламида, поветица, поветицовидно фасулче и синап. От житните плевели преобладаваха основно троскот и балур от ризоми и в по-малка плътност кощрява. Principal Plus отлично се справи с плевелите в полето, което стана видно от контролите, които сме оставили на това поле. И смятаме, че за напред той ще продължава да оправдава очакванията на земеделците, които го използват в своите царевици. Втората хербицидна комбинация Bea Rigo, отново продукт за смесен тип за плевеляване, отново трикомпонентен, отново високоселективен, със съдържание на мезотрион, никосулфурон и римсулфурон. Изключително широк спектър от плевели, които този продукт контролира, с изключително висока селективност спрямо културата, което обославя и по-широкият му прозорец за приложение, а именно от 2 до 8 лис на царевичното растение. Изключително добър контрол на плевелите, които присъстваха на полето. Риго разгърна потенциала си и днес нашите гости видяха много висока ефективност от този продукт, който също прилагаме от няколко години на пазара. И Principal Plus, и Rigo са продукти VG формулация. За тях е характерно, че те са в така наречената SX формулация на гранулите, което означава най-просто казано подобрени гранули. Подобрени са в три направления, а именно по-бързо и по-лесно разтваряне в работния разтвор, по-бърз инициален ефект и не на последно място, стабилност на работния разтвор във времето, което означава, че ако техниката бъде прибрана от полето с част от работния разтвор в нея, той не нарушава своите физико-химични свойства, не се занижава ефикасността спрямо плевелите и този разтвор спокойно може да бъде използван 5-6 до 7 дни, след като е направен. Останалите три комбинации дават възможност на нашите клиенти да направят така нареченото разделно пръскане, тъй като не винаги в момента на третиране на царевичния посев всички плевели са излезнали дружно. Много от случаите първо тръгват широколистните плевели, след което се появяват житните плевели. Трите разделни комбинации, които Кортела предлага на пазара, са следните: Мустанг плюс Виктус, Старане Голд плюс Виктус и Кабадекс плюс Виктус. Приложили сме и трите комбинации на полето и трите се справиха отлично с тежкото заплевеляване, което имахме в момента на приложение. Четирите продукта, които участват в тези три комбинации, започвам с Виктус, тъй като той участва и в трите ни комбинации с опция за разделно приложение, типичен балурицид с регистрация и за някои едногодишни широколисни плевели. Нашите препоръки са при наличие на по-сериозна плътност на широколисни плевели, към него да се използва партньор. Дали ще е на база мезотрион, дали ще е на база дикамба или 2,4-D, това нашите клиенти определят според вида и плътността на плевелите в техните полета. В случая Виктус сме комбинирали с Кабадекс, новото ни оръжие за борба с широколистни плевели на база мезотрион и флорасолам, изключително широкоспектърен и прекрасен партньор за балурицидът ни Виктус. За разлика от масово наложените никосулфурони на пазара, продуктът Виктус, който предлагаме, е в така наречената ОД формулация, което допълнително способства за по-бързото освояване на хербицида от проблемните плевели, по-бързото преразпределение, транслосиране до отделните части на
плевелите, по-бърз инициален, безкомпромисен ефект спрямо житните плевели, дори и те да са прераснали в своето развитие. Втората комбинация, която сме направили с Victus, е Staran Gold плюс Victus. Staran Gold в доза 120 мл в декар плюс Victus 125 мл с цел проконтролиране и на житните, и на широколистните плевели. Staran Gold е комбинация от Fluroxypyr и Florasuam. Продукт, който много бързо се наложи на пазара и към тази година бе един от най-търсените за ранно вегетационно приложение в царевиците, тъй като освен широкия спектър от плевели, широколистни плевели, които Staran Gold контролира, той се справя много добре с иначе трудните за контрол поветица и поветицовидно фасулче. Един от продуктите на пазара с най-добро действие спрямо бобовите плевели. Последната комбинация, която приложихме, беше Мустанг в 70 мл, отново с Victus. Икономически много изгодна комбинация, отново с много широк спектър на плевели, които контролира тази комбинация, както от житните плевели, така и от широколистните. Надяваме се, че открития ден, който проведохме днес, ще бъде максимално полезен за нашите клиенти и за земеделците от региона. И се надяваме, че ние от фирма Кортева ще продължаваме да ги радваме с добри, работещи и ефективни решения за в бъдеще, за да можем да вървим всички заедно към едно по-добро и по-успешно земеделие. Богата програма за народните обичаи, свързани с земеделието в Северна България, изнесоха самодейци от читалище Искра, село Паламарца, община Попово. Кортева AgriScience представи на демонстрационното поле в село Карайсен, изведено съвместно с професионалната гимназия по аграрни технологии град Павликени, технологии в Царевица и Слънчоглед за контрол на плевелите с акцент новите хибриди от продуктовата линия Aquamax. Те надграждат всички предимства и отлични качества на тази доказана селекция. При Слънчогледа расте интересът към високоолиновите хибриди от експрес технологията. Хибридите, които бяха засяти тук, са три нови хибрида на Пионер от продуктова линия Aquamax 9610, 9300 и 0216. Нови хибриди, които предстои да бъдат представени следващата година на вниманието на нашите клиенти. Също така тук бе засяти новия ни хибрид 64H633 при слънчогледа, който се надяваме да удовлетворим голямото желание за високоолинов слънчоглед, който съществува сред българските фермери. Поради по-високата изкупна цена, която се получава за продукцията, получена от него. В района на Велико Търново, Плевен, Ловеч, през настоящата година определено се наблюдава леко повишение на площите с царевица. Интересът е обясним поради добрата доходност на културата от декар. Определено тук интересът е значително голям към хибридите от продуктова линия Aquamax, към доказали се във времето хибриди от група 400, P9903, P9911, P0023 и P0216. Сериозен е също така интересът и към по-ранните ни хибриди от група 300, като P9241 и P9415, там където клиентите имат опасения от една по-късна жътва и по-висока влага при прибиране. При слънчогледовите семена традиционен е интересът към експрес толерантните хибриди, като добре известните P64LE25 и P64LE99. Естествено, предвид факта, че през тази година към високоолиновия слънчоглед много нарасна интереса, тук много е засегнат и P64H618. При слънчогледовата култура се търсят алтернативи и алтернативни решения, тъй като по обикновения маслен слънчоглед цената, която се получава за него, е малко по-ниска, а при шарения слънчоглед, който също се сее в района 64B01, тези слънчогледи определено представляват сериозен интерес в тези райони, в които изброих. Към днешна дата, предвид валежите, които тази година са доста обилни, културите се намират в една доста добра кондиция и това, което се наблюдава към момента, ни дава
доста добри поводи да очакваме ни високи резултати, макар че жътвата не е на дневен ред, но потенциала, който да се наблюдава при царевицата и при слънчогледа, предполага получаване ни доста добри резултати. На 12 юни Тимак Агро България проведе в Правец специализиран семинар за представяне на своето иновативно портфолио пред старта на есенната кампания. На събитието присъстваха близо 300 земеделци и представители на Тимак Агро и група Ролие на зона Източна Европа от Румъния, Гърция, Украина и Молдова. Димитрис Репас, маркетинг менеджер за зона Източна Европа, запозна участниците с дейността на група Ролие и нейната мисия – научно-изследователската дейност, патенти и нови продукти, като акцентира върху дългосрочната стратегия за посрещане на предизвикателствата на бъдещето, изхранването на растящото население на планетата, резките климатични промени и други. Бяха представени и основните гами продукти на Тимак Агро и тяхното приложение за преодоляване на негативния ефект върху растенията от стресовите фактори и за увеличаване на добива. Много сме щастливи, че сме тук днес в Правец, заедно с нашите колеги от Тимак Агро България и над 300 български земеделци. Тимак Агро България навлиза в своята 15 годишнина, а група Ролие чества своят 60 годишен юбилей. Когато стъпихме тук за пръв път в България през 2005 година, бяхме напълно убедени, че сме способни да подпомогнем българското земеделие с нашата богата гама специализирани продукти, които работят върху кисели и алкални почви, както и да посрещнем нуждите на широк диапазон отглеждани местни култури. Житото, рапицата, която набираше скорост в онзи момент, царевицата и слънчогледа, без да забравяме гроздето и овошките. Днес, благодарение развитието на нашият научно-изследователски потенциал и най-вече на свръхмодерния център за иновации в Сен-Мало, можем да предложим нашите най-нови разработки, адаптирани към специфичните местни условия. Днес сме тук, за да лансираме есенната кампания, която ни предостави отлични възможности и въпреки неблагоприятните климатични условия напоследък, очаквам отлични резултати на полето. В сравнение с предходната година имаме още повече обещаващи полета с потенциал за отлични добиви при есенниците, както при пшеницата, така и при рапицата. Към днешна дата можем убедено да заявим, че сме доволни от приключилата пролетна кампания и на прага на предстоящата есенна кампания предвиждаме много добра селскостопанска година за Балканския регион и по-конкретно за България. Тимак Агро е много добър партньор на българските земеделци. Разбира се, благодарение на нашия екип от агрономи, които всеки ден са на разположение, за да ги изслушат и да им предложат най-удачните решения за техните стопанства. Нашите продукти са произведени и сертифицирани според европейските стандарти и са плод на най-модерни технологии и това, заедно с най-новите тенденции в подхранването на растенията, е нашият арсенал за борба с стреса и неблагоприятните климатични фактори. Тоест, ние разполагаме с многобройни решения, които да предложим на българските земеделци за повишаване на реколтата и качеството на продукцията им. Пожелавам на всички много успешна есенна кампания до края на 2019, а след това да се срещнем отново през 2020, когато ще можем да отбележим успехи в добивите. Продуктовият менеджер на Тимак Агро, Милен Дребов, акцентира върху предимствата на иновативния комплекс ТОПФОС. Той е основно оръжие в преодоляването на различни проблеми, свързани с почвеното плодородие. Изтъкната беше ключовата роля на фосфора за развитието на културите и ролята на ТОПФОС за повишаване качеството на продукцията и добива. Експертите на компанията справо могат да твърдят, че разполагат с пълен спектър от комплексни решения за всички проблемни ситуации на полето. Продуктите на Тимак Агро доказано водят до повишаване на рентабилността на производството и печалбата на земеделските производители. Днес на 12 юни прекрасният екип на Тимак Агро България има честта и удоволствието да посрещне над 300 свои клиенти в Правец. Повода на днешната ни среща е лансирането на есенна кампания 2019.
на Тимак Агро България, като имахме две много интересни презентации с идеята да покажем какво можем да постигнем с нашите продукти и на практика какво сме постигнали. Това, с което се гордеем, и това, което беше посланието към нашите гости днес, е, че ние сме различни. Различната фирма. Защо сме различни? Защото в нашите продукти има нещо, което няма в нито един друг, колкото и да е добър той, а именно патенти, които са резултат от много време и средства, вложени в наука. Гордея се с това, което правя, гордея се с екипа на Тимак Агро България. Пожелавам успешни жътви на всички земеделци и ще се радвам, ако можем да измерим нашия успех в успеха на полето на нашите клиенти. Картофените насъждения в землището на село Черньово, община Ихтиман, обработвани от фирма 2005 ООД с агроном Петър Шакалов, вече трета година са опазени от плевели с почвения хербицид на Белхим Crop Protection Проман. След като снимахме през пролетта приложението на хербицида, сега на място се убеждаваме колко добре работи продуктът. Посевът е чист от плевели и се развива отлично. В края на редовете могат да се видят плевелите, които щяха да се намножат в насъждението, ако не беше запечатката с Проман. Не случайно Петър Шакалов и Яна Стойкова от Белхим Crop Protection очакват добър добив. Майстори в отглеждането на картофи. Това ще каже всеки, който види това поле. Готово да потъне в цвят и да се отблагодари за грижите на своите стопани. Здравейте! Днес датата е 17 юни, месец и половина след нашият опит с Проман, почвената запечатка на Белхим. Тя беше проведена на 2 май. Както виждате зад мен, полето е чисто от широколистни плевели след направеният демо опит. За поредна година Проман показа своето ефикасно действие спрямо широколистните плевели, като той ще се превърне в еталон за хербициди в картофени насъждения. Тук заложихме и камера да проследим ефекта на хербицида. Вижте как е задържал плевелите месец и половина. Здравейте, казвам се Петър Шакалов. Намираме се на едно от полетата ми в село Черньово. Вече трета година се доверяваме на продукта Проман за запечатка на картофите. Показва много добри резултати до затваряне на редовете. Почти няма никакво заплевеляване на широколистни плевели. Продукта Проман е един изключително добър продукт. Още от първата година, като го пробвахме, показа доста добри резултати. Затова вече трета година се доверяваме на продукта Проман. Тази година съм също много доволен от ефекта, който получих. Преди 3 години госпожа Стойкова ни препоръча продукта Проман. Доверихме се и показва отлични резултати в запечатката на картофи. Използваме и доста други продукти от портфолиото на Белхим, които работят отлично. Ранман, Симбал, Тапеки, Профилукс. Това са част от препаратите на Белхим, които работят отлично в картофопроизводството. И възнамеряваме за напред да работиме още с Белхим. Много земеделци събра открития полски ден на Сумит Агро в землището на село Иваново, община Харманли. Домакин е фирма Тера 95 ООД, с управител Георги Георгиев, който има 20 годишен опит с продуктите на компанията. Този ден тук са представени 4 сорта пшеница, ечемик и твърда пшеница, както и технология в отглеждането на житни култури. Сортовете Андалу, Фуксил, Лаванду и Сантурин се оказват изключително подходящи за този регион. Толерантни на суша, устойчиви на ръжди, силно братене. Това са предимства, които ги поставят на върха в класацията на фермерите, не само в тази част на България. Микрогрануларните торове Микростар СР и Микростар ПЗ и биостимулаторите Каиши и Шигеки
също са предпочитани от опитния земеделец, който с удоволствие говори за партньорството си с Сумитагро. С фирма Сумитагро сътрудничеството ни е започнало от самото стъпване на българския пазар на фирма Сумитагро България, т.е. от началото, повече от 20 години имаме съвместна дейност. Освен пестицидите, с които почнахме с Сумитагро, последните няколко години успешно ползваме микрогранулата като торове, течните им специални торове за подхранване, биостимулаторите. И от 3 години, откак се занимават с семената, някои от сортовите, които предпочитаме за нашите семепроизводства. Андалу, фуксил, тя ги ползваме вече 3-та година. Тази година експериментирахме в така масови полета с лаванду. И надявам се за напред, нали, да използваме и сантурин. Изключително устойчиви, защото тук се намираме в Южна България. За нас е много важно сортовите, които ползваме, да бъдат толерантни на суша. Това е, нали, всичките сортове, виждате, при тази година е много показателно, защото от началото на април до сега има общо 20 литра дъжд. За разлика от голяма част България, където сигурно от май и юни имат по 200-300 литра дъжд, тук е само 20, то се вижда, но сортовите изглеждат, се представят много добре при тази суша. Второто важен момент е устойчивостта им на ражди. Нали, всичките сортове, които се представляват от Сумитагро и са на това поле, нали, могат да се видят и четвъртия сорта, са с много добър здравен статус. Много силно братът, понасят по-ниски сидбени норми, т.е. те са задължителни и за да се получи максимален резултат. Продукти, които сме използвали, нали, така важен продукт за нас са микрогранулите, нали, които използваме и които би ги препоръчал на всеки земеделски производител, за да получи максимум от растенията. Качественото фосфорно хранене е много важно и даването на малото растение на усвоими елементи.